Бързи и яростни на живо тази вечер във Варна. Най-добрите дрифтери на България правят зрелищно шоу с 8 свръхмощни автомобили на специално обезопасен паркинг в града. Мирисът на бензин и гуми им действа като наркотик. Влагат цялата си енергия в дрифта и след много тренировки се превръщат в магьосници на волана. Доста скъп спорт, а ние сме обикновени хора и каквото можем да заделим, тогава и тренираме. Край тях никога не липсват красиви момичета, които понякога са и механици. Ванеса, откъде тая любов към колите, към дрифтинга? Бензин в кръвта. И двигател с над 500 конски сили. Гуми, окачване, двигател, оборудване вътре, колани, седалки. Общо взето цялата кола е тотално променена, за да бъде пригодна за дрифт. Дрифтърите предупреждават, за да участваш в това приключение като пасажир ти трябват две неща – здрав стомах и здрави нерви. Инциденти има, но те само стимулират за повече тренировки. Колите са обезопасени, ние сме с малко по-твърда психика и се справяме с тези моменти. Отгоре правиш един голям пауърслайд и тук долу врата тръпаш ръчната да стане. За новините на Нова от Варна, Искра Урумова.